хора, днес ще играем Clash Royale. И ми се случиха хубави неща. Нямаше клип толкова време, защото бях зает. Нямах възможност. Но освен това, събрах 8000 пари. И не само това. Спечелих спарки. Докато си играя една игра, тук в Clash Royale, и събирам краун честа и тръгвам да отварям. Искам, няма да играя повече. И виждам, че ми светка. И спарки. The Dark Prince, станах 7 арена и Guards. И влезнах в хубав клан, който е много хубав, защото лидера е втори, лидера е втори, гангстър е първи. Има и Nightwitch. Да, този клан е доста добър. Почти няма никой, който няма легендарна. Да знаете, че сега ще има по-често клипове. Защото вече не съм зает. Аз съм с слушалки сега. И ще изиграем една битка 2 в 2. Да видим как ще се представим. Що ползва клон. Така. Така. Дайте. Не. Ако не беше пуснал скелетонара... Чакай да го разсея малко. Хора, не съм го направил нарочно, направи го да го разсеят. Така. Така, тук ще сложа Wizard. Не е Wizard. Слай клоун. Слай клоуна, бе! Гледай го. Така. Точно сега ли трябваше да го сложиш този клоун? Имаме още един балон. Дай. Рипула. Ще видиш ти много. Сега такова искам да убия с паркито. Сега ще видиш ти много. Няма викаш ти много. Оставете го това, оставете го. Да, наистина ще го убия с паркито, да. Айде! Преди това искам да си видя Stats Royale. И ето ме, вече съм в Stats Royale. И... така. Аз между другото отворих и Giant Chest. Днес ли беше, вчера ли беше? Вчера беше. И... така. Нямам никакви хубави честове. Поне един Legendary чест да ми се падне. Така, отивам си. Пак в Clash Royale. Да.
Така, дали да изиграем още една битка? Ще изиграем още една. Добре, то не е много силен. Да, по-бързо Dark Prince. Колкото можеш. А така. Не. Лего, какво прави нашия? Не там, бе. Мале. Гоблин хът слага. Нашия. Айде, най-накрая направихме нещо хубаво. Не сме. Айде, рип. Айде, Спарки, дай. Дай, Спарки. Давай на това, което съм те научил. Всъщност аз на нищо не съм те научил. Аз тебе те спечелих от преди 2 дена. Аз тебе на нищо не съм те учил. Thanks. Защо на кой благодариш? Сега ето, виждате ли? Има такива хора. Thanks. Ама за какво благодариш? На мен ли ми благодариш, че съм играл с тебе? Или благодариш? На кой благодариш? И още малко ми остава до 8 арена. Днес или утре ще се дигна. Със сигурност няма да е днес. Не, може и да е днес, не знам. Още една ще изиграя. Това ще бъде за епизода. Ще виж ти. На кой ще мяташ фарбол ти, бе? Точно ти на кой не ще мяташ фарбол, бе? На кой, бе? Дай балон. Какво си местиш картите пъти? Пускай нещо. Фарбол! А така. Глей къде метна фарбола наша. Аре, помогни, бе! А така. Дръпни го назад. Аз имам Спарки, ей. Ей. Прави нещо, е. Ох, мале. Прави нещо, бе. Гледай, то нищо не прави наша. Той си гледа. Ще ни щупя другата кола заради те. Да. А така. Сега е нашето време. Дайте миньони. Вие нищо не направихте. Само 2-3 удара. А смешното е, че сакат видят, че имам Спарки и се отказват от играта. Задържаме ги. А така.
Давай. Ще загубиме. Та-да-да-да. Айде. Загубихме. Good game, да бе. Добре, хора. Мисля това да бъде за клипа. И чао.